Поздравявам ви по случай 3 март, националния празник на Република България. Ура! С приемане на строя от представителни части на Ямболския гарнизон и издигане на националния флаг, в Ямбол започна тържественото отбелязване на 136-та годишнина от освобождението на България от османско владичество. 3 март се вписва с главни букви в календара на българската държава и бележи ново начало в историята на българския народ. Този толкова дългоочакван ден въздигна българското национално самосъзнание и дава простор за развитие на българите, които за много кратко време след освобождението превръщат България в пример за целите Балкани. Благодарствен молебен пред сградата на общината отслужиха ставрофорен свещено иконом панел Чакъров и ямболски свещеници. По традиция тържествено шествие се отправи по улиците на града към паметника на загиналите за националното ни освобождение, където след заупокойна молитва множеството се поклони пред паметта на героите. По-късно пред мемориала на бакаджиците бе честването на националния празник, организирано от община Тунджа. Празничната програма беше представена от самодейци при Народно читалище Васил Левски в село Хаджи Димитрово и ученици от основното училище Свети Паисий Хилендарски в село Роза. Твоята стара планина, били си за свободата, с пушки, с бойни знамена, Боте, Левски, Караджата. В родните ти планини бродил някога Раковски, в средногорските земи с конница летял Бенковски. И аз, синът на свободата, съм от короната ти лист, прекланям се пред твоята святост, пред твоя разстрок и чист. Айде пробей на земя, Турция бъжа, опана.